Желаете ли да наградите своите умения в тестването на веб-апликации и анализирането на техния код? Ако отговорът е да, курсът Compromising Platforms е за вас. Здравейте, аз съм Лъчезар Зунов и имам над 6 години опит в сферата на киберсигурността, като Penetration Tester и Vulnerability Researcher. За мен е чест да бъда вашия лектор. В курса ще разгледаме обновени похвати за нападение на веб-апликации, както ще анализираме техния код. Курсът е подходящ за хора с опит, които искат да задълбочат в тестване на веб-апликации. Очаквам ви, запазете вашето място сега!